Йордан Йовков. Пожицата. Още докато го бранеше от кучетата, Петър Моканина разбра, че той непознат селянин не се отбил при него тук тъй, а го гони някаква беда. Зато и той си ядоса на кучетата, нахока ги и пак погледна селянина. По червения елек се познаваше, че е от торлаците от към Делиормана. Висок, едър човек беше, но че е сиромах и като че ли сиромах се е родил, и това си личеше. Ризата му беше само кръпки, едро и неумело шити. Поясът му ръфан, по турите също. Беше бос. Инак да го гледаш, човек планина. Но Моканина набързо го претегли в ума си и реши, че е от ония меки отпуснати хора, за които се казва, че и на мравята път струват. Селянинът поздрави, измънка нещо като «Как сте, добре ли сте?», но явно беше, че мисли за друго и друга грижа има в очите му. И като погледна някъде напред и посочи с ръка, той попита: не е ли на тая страна селото Манджилари и колко път трябва да има до там? Моканина му разправи и едвам сега забеляза, че на шосето беше се спряла една каруца с един кон. Тая каруца селянинът беше оставил, за да дойде при него. Вътре седеше жена, муснала ръце в пазвите си, превита. Ръченикът й не беше забрадена с отпуснати настрани краища, за да й е леко. Че беше горещо, горещо беше. Но Моканина знаеше, че когато жените отпуснат тъй ръченика си, мъчи ги не толкова жегата, колкото нещо друго. Отзад в каруцата, завита до някъде с черга, сложила глава на черни селски възглавници, лежеше друга жена, по-малка, навярно момиче. Тя гледаше настрана и лицето й не се виждаше. Ти, май, болно имаш, каза Моканина. Имам. Една момичка имам болна. Селянинът погледна към овцете, запланени на поляната, задържа очите си над тях, но не ги виждаше, а погледът му, пълен с грижа, тъй си и блуждаеше. Бе, тя е нашата, каквато е, рече той. Остави я. Не си тъдявашен ти, отде си, попита го Моканина. От Кичук Ахмет. Надежда му думат сега при Канарат. Доходил съм тъдява. Аз ходя из селата, продавам хубава хума излиза в наше село. Хубава е, купуват я жените. Когато сляза надолу към морето, купувам пък за насам кое риба, кое грозде, кое как се случи. С полай на Бога прехранваме се. Само да не беше ни се случила таз бела. Той седна на земята, извади кожена кесия с тютюни и започна да си прави цигара. Моканина седна до него и видя как дебелите му мазолисти пръсти трепереха, като свиваше цигарата. Не ни траят децата, започна той. Измряха ни 2-3 още малки. Ето и на остана само. Той погледна към каруцата. Гледали сме го като очите си. От устата си съм отделял да му купя нещо, да му направя дреха, да не му е мъчно, като гледа другите. Не се даде Господ, запазихме го досега, а от някое време зачана. Няма нищо, а вехне. Слушам думала на майка си. Мъчно ми било, че дружките си изпоженили, а тя още стояла. Що се кахариш, бе, че до дома ми? И твоя късмет ще излезе. Що гледаш другите? Богати са. Сегашните ергени тъй са. Богати жени търсят. И ти ще се ожениш. Гледай си работата, не си престаряла. На колко години е? Към 20. Сега на Богородица ще стори 20. Че младо е момичето. Младо е ми. Селянинът замълча и пак загледа овцете, без да ги вижда. Някъде наблизо, сред жегата, пищеше жатвар. Това лято ми се замоли да съм я пуснал да иде да жене. Сиромаси сме, нуждаем се, ама като я гледах такава слабичка, болнава, не ми се пущаше.
Моля ти се, кай Тейко, пусни ме и аз да ида с момичетата. Хубаво, като е тъй пуснах я. Сега, какво е станало, не бях там, не зная. Вкъра лягаха, вкъра ставаха. Зная го тъй, както ми го разправи тя. Веднъжка жънали цял ден. Вечерта яли, после пели момичетата, смели се, легнали си. Нонка, а тъй се казва моето момиче, си легнала и тя. Легнах си кай Тейко между снопите под един кръстец. Легнах си на завет, да не ми духа и се завих. И съм заспала. По едно време усетих кай нещо, тежко нещо, студено ей тук, на гърдите си. Като отворих очите си, земя. Бре! Ами, земя. Навила се и легнала на гърдите. Извикала, пъс всичкия си страх я сграбчва и я захвърля. Захвърля я, каиш. Пожътва става той ей. Чувал съм, земя е влизала в устата на някоя жена, ама да я ухапала, не я е ухапала, нали? Не. На гърдите й легнала, взема я и я хвърля. Тъй ми разправи. Сега сън ли е било, истина ли е било, не знам. От тога с момичето не го бива. Ей го, изсъхна като вейка. Градта го боли. Там кай, дето беше земята, ме боли. Ама работа, чудеше се му канина. Ами сега да го водиш, на доктор ли? Доктори. Колко доктори променихме. Водя го сега аз. Как да ти кажа? То на мене да остане не вярвам, ама жени, нали са? Пък болна е, чедо е. Гласът му трепна и той замълча. Загледа се, затегли без нужда ту мустаците си, ту брадата си, небръсната отдавна корава, прошарена с цели снопчета от бели косми. Нямаше нужда да казва някой на муканина, че всеки бял косъм беше белек на една грижа. Онази вечер, продължи селянинът, додаха си нашенци от скеля. Продумали каквото продумали, знам ли, охолни хора, може и шега да си бият. Пък дотърчава тогас у нас стоеница, комица ни е една устата, една многознайница. Гунчо вика, още от вратата, късмет си имал, късмет имала и Нонка, хайде, дай на хаир. Какво има, думам аз? Дошли си кай от скеля Никола и Пеньо Сидеровите. Те казват, че в Манджуари се явила се една бяла лястовичка, досущ бяла, като сняг. Ти кай, знаеш ли, що е бяла лястовичка? Тя кай на 100 години. Я се появи веднъж, я не, ама който я види. От каквото и да е болен. Оздравя. Гунчо кай, да вървиш хич, да не стоиш. Заведи Нонка. Боже ли. Заплака момичето, залови се майка му и додохме. Ама, истина ли е, извика муканина. Къде била таз лястовичка? Нали ти казах, тук се е явила в Манджилари. Бяла? Досущ бяла. Както беше учуден, муканина се озърна и погледна към шосето. Всеки ден запладняваше стадото все на тая поляна, но като че едвам сега забеляза колко много лястовички бяха накацали по телеграфната жица. Пък и не беше чудно, наближаваше преображение Господне и по това време лястовичките и щъркелите се събираха да си ходят. Толкова много бяха лястовичките и тъй нагъсто една до друга бяха накацали, че жицата беше увиснала и натежала като броеница. Много, но все черни. Та зато и съм дошъл, каза по-смело и с облегчение селянина. Реших да те попитам. Може да си я виждал, може да си я чувал. Не съм, братко, не съм. Бяла лястовичка. Нито съм чувал, нито съм виждал. Но веднага муканина се досети, че може съвсем да отчая тия хора и каза:
Пък може и да има. Може. Бял бивол, бяла мишка, че и бяла врана има. Може да има и бяла лястовичка. Пък и трябва да има, щом се е чуло. Кой знае, въздъхна селянина. На мене да остане, не вярвам. Ама жени, нали са? Той стана да си ходи. Трогнат, Моканина също стана да го изпроводи и да види момичето. Като стигнаха до шосето, майката, жълта и сломена от тегло, още отдалеч загледа мъжа си, като че искаше по лицето му да познае какво е научил. Момичето още стоеше обърнато на страна и гледаше лястовичките по жицата. Човека каза, че селото било близо, каза селянина. Като чул гласа му, момичето се обърна. Слабо беше изпод завивката, едва личеше с нагата му, стопена от болестта. Лицето му беше като восък, но очите му бяха още светли, още млади и усмихнати. То гледаше ту баща си, ту Моканина. Нонке, ето с чиляк, видял лястовичката, каза селянина и погледна Моканина. Ей, фунуи, село била, ей, хайде дано я видим и ние. Ще я видим ли, чичо? Продума момичето и ясните му очи светнаха. Нещо се подигна в гърдите на Моканина. Задуши го. Очите му се премрежиха. Ще я видите, чедо, ще я видите, високо заговори той. Аз я видях, ще я видите и вие. Аз с очите си я видях. Бяла такава, бяла. Ще я видиш и ти. Да даде Господ да я видиш, чедо, да оздравееш. Я млада си. Ще я видиш. Аз ти казвам, че ще я видиш. И ще оздравееш, чедо, не бой се. Майката стисна очи и заплака. Високият едър селянин се закашля, хвана коня за юздите и го поведе. Хайде, със здраве, викаше след тях Моканина. Близо е селото. Все потеля и... Той дълго стоя на шосето и гледа подир каруцата. Гледаше майката с черния и чумбер, момичето легнало до нея, високия селянин, който крачеше прегърбен и водеше малкото си конче, а на тях, между всеки два телеграфни стълба, лястовичките се разхвърчаваха, после се връщаха и кацаха отново на жицата. Замислен, Моканина се върна при овцете си и се залови отново за царулите, които правеше от нещавена конска кожа. Бяла лястовичка, мислеше си той. Има ли я? Но нещо го подпираше в гърдите, мъчеше го. И като пусна шилото и погледна към небето, той извика. Боже! Колко мъка има на този свят, Боже! И пак се загледа подир каруцата.